Здравейте от Евроелит Мебел. Предлагаме ви холна гарнитура Дубай 3. Диван четворка, който става за спане. Диван тройка, който е с рако. И един футюл. Може да си добавите към комплекта кръгла маса или правоъгълна по ваш избор. Холна гарнитура Дубай на цената от 1416 евро. Масата е 243 евро. Може да се изработи по ваши размери и по ваш вид дамаска. Може да се изработи всякакъв цвят. Имаме безплатна доставка за цяла България и се плаща на място при вас, като пристигнат мебелите. Евроелит.